следваща селекция. И тя е изграждана с сламени бали. Айлин Ялан Съдърлан, пак от цяло пътница. Докато пуснем тяхната презентация, само за мен. Поемам ангажимента за контактите на Сюзан Хейгън, понеже ги имаме в този вид, в момента няма възможност да ги купираме, но чрез идея Вита, който има необходимост да контактува с нея, просто ще пратим по имейл. Само да запита и ние ще му изпратим нейните координати, телефон, имейл, за да си влизате директно във връзка и да се почувствате. Служавам за моите лош български. All downhill now, it's all good. Говоря нов език българиш. Първин български, първин английски и може би първин дуклюк. So, we are from, I'm Alan, this is Alin Sutherland. Hi. We are also from Hotnice. Najdobre selo v Bulgarsku. Sled banje i može bi sled vojter selo, nazdan. So, we are here to talk about a straw bale studio that we built. So, те ще ни разкажат за това как са построили едно студио от бали слама. Okay. In England, and I don't know if it's the same in Bulgaria, there's a bedtime story about three little pigs. Ние знаем приказката за трите прасенца. Okay. Той сега ще ни разкаже за това. And the big bad wolf. Yeah. So, the first little pig, as we know, built his house from straw. And do we know what happened? The big bad wolf came along. And he huffed, and he puffed, and he blew the house down. Първото прасенце си построило къщичка от слама, обаче като дошъл големия лош вълк и издухал. Okay. And then the second little pig built his house from wood, and the big bad wolf came along. It's got quite a boring wolf. Обаче вълкът се справил и с втората къщичка на другото прасенце, с която била от дърво. Came along and blew that wooden house down. And then the third little pig built his house from bricks. And then a big bad wolf comes along and tries to blow it down, but it can't. And eventually, I think the big bad wolf ends up in the chimney or something. Anyway, something terrible happens to the wolf. But the moral of this story clearly is that the best thing to build with is bricks. Now, we used to tell this story to our children at bedtime, and what we didn't know was this. Everyone, okay, what we didn't know was that. Значи, само да допълня. Човекът каза, че както всички знаем, хората считат, че най-солидните къщи се правят всъщност от туфли. Okay, what we didn't know was this. Каквото не знаехме, обаче се оказа, че. It turned out the first two little pigs were natural house builders. Оказа се, че пасетата всъщност не са природни строители на къщи. And the third pig and the big bad wolf must have been paid by the construction industry, by the brick business, by concrete manufacturers. В третия случай пък може би вълкът е бил подкупен от разни бизнесмени, за да не духне къщата. So the moral of the story is not what we thought it was. It's exactly the reverse. Значи поуката на историята е, че не е това, което си мислим, че е напротив, обратното. What we thought it was. So, two little people. And two other little people, four little people, with lots and lots of friends and lots of help, including Susan, got together to build a straw bale studio. Четири човека се събрали заедно и заедно построили студио, което е направено изцяло от сламени бали. And here's some of those people involved in the building. Now I'm going to show you a little movie now of about 5 minutes or so, which kind of shows the stages of the
Тук се вижда тази снимка как са го строяли, а вече сега ще ви покажем кратко клипче, където ще се види точно какво са правили. Сега ще оправим звука само да работим от обратната стая на лаптопа и трудно. Че палите с Аслан.
Тук вече ги заколват пръчките. This was a course run by a woman from England and lots of people who attended the course, and during that course of one week was the time in which we built the walls. Значи това е бил курс, който трябва една седмица, и през това време всъщност те са строяли стените на къщата. Много хора от Англия са били дошли да помагат. Necessary to cut a bale in half, and there's a technique of doing that so that the bale doesn't collapse. They've got the technique. The house is seven layers of bales. Значи има 7 пласта от бали всъщност. Това е на височина само. Тук е човек да не преспозорят се. Това е друг прозорец. Вече строят все по-нависоко. Прозорът си пак. Тук вече поставят пръчките от акария. Акация, да. Те се използват като за вътрешен скелет или дискелет, така да се каже, да може да държат опори, за опори се използват. Това вече ще отговоря за покрива. Вече ги закрепят за покрива. Това е като рамката, която стои над 7-те ни палите. И съответно те го закрепят отгоре вече, за да е здраво. Here we're compressing the bales. We use straps that we use on the back of a camion. We're compressing the walls in readiness for the roof. За да стиснат балите една за друга, използват приличат на въжети или на ластици, за да може всичко малко слегнато. Another roof is going on, a conventional roof with recycled tiles. Тук покрива вече се слага и това е съвсем обикновено с керамиди се прави. Сега вече самите керамиди ги слагат. И вече къщата се слага и с покрива. Правят вече по покривните подпори. Тук вече запълват с малко прозорче по сразу. Правят вътре също така рамка за парите, за да е по-здраво.
тук вече с... с още колосан и вар, всъщност го измазват. И още вар. Човекът каза, че са три, всъщност, на три пъти го нанасят. Три слоя има. Тук вече още един, още нещо се нанася вар. Тоест лепилото, това е всъщност като изпод, ако също е лепило строител. Което през зимата може да се види. Към кладенеца вече. Следва продължение. So they're from 2008-2009. Since then we've done other extra things with the house, but we'll move on now into the presentation that I'll talk a bit about. От 2010-та насам са правени други неща, също по къщата, но сега ще поговорим малко дълбочина. Just малко. The next item. Thanks. Just why use straw? You know, there's all sorts of reasons, all sorts of different materials. Who uses cob? There's all sorts of materials you can use. But straw is sustainable. It comes every year. It just needs the sun and the rain, and there it is again. You know, so we're not going to run out of it. It can keep coming. Защо да използваме слама? Ами защото той е съвсем лесно добиваем материал и всяка година може човек да си добие. Yeah. So it's sustainable. Абсолютно поддържащо се, самоподдържащо се. The next one is it has fantastic soundproofing qualities. Освен това много добре звукоизолацията се получава с него. When I'm in this straw house, I can't hear Alan shouting for me to do any jobs. Когато сме вътре в къщата, няма да чуем абсолютно нищо какво става отвън, дори ако някой вика. Soundproofing is great. It's even used now on motorways to form a barrier to so that you know things aren't so noisy. Сега вече на моторни писти се използва също за да се заглушава шума. It's a low fire risk, thanks. Малко е опасно за пожар. Research shows that actually straw bale walls really tightly compact are less of a fire risk than timber framed houses. О, значи аз объркам. Казва се, че всъщност има по-малко опасност да се опожари, отколкото всъщност... Than wooden houses. Отколкото дървените къщи. Yeah, yeah. It's low cost. Не струва почти нищо. In the UK, it would take 520 bales. В Англия ще отнеме 520 бали всъщност с него. To make a three-bedroom house. За да направиш къща с три спални. And in bales it would cost in England £780. И вече тези бали ще струват 700 паунда, което е доста. If you use the same amount of bricks for the same house, it cost £5,000. А вече ако ще направиш с тухли ще бъде 5000 паунда. Here in Bulgaria, one bale, 900 millimeters by 450 by 350, 6 leva, 6 leva. Тук 6 лева е една бала, която е вече 90 на 60 на 40. There's wonderful insulation properties. It keeps the house very, very warm. Много добре изолира и прави така, че да е топло винаги. It also moves
you'd think that's not a good thing, but in an earthquake area, if you've got a house that's moving slightly with the land, then that's a very good thing, rather than a rigid thing which concrete is. За разлика от бетоновите неща, това нещо се движи, когато има земетресение, съответно не се руши, защото то всъщност следва земетресението. And it's a natural harmless environment. It's a very good place to be. When you go into a straw bale house, the smell is sweet. It's calm, it's quiet. It's a lovely place to live. Има много хубава атмосфера в такива къщи, защото мирише на сено, много е топличко и защото е много уютно. And it's fun. It's really good fun building a straw. И доста здраво. And it's empowering. It's empowering to find that you can use a waste product. Something that's just going to be thrown away, and you can make a home from it. I mean, you know, taking your point about making homes, it's very important. Чувството е много хубаво, че можеш да намериш нещо толкова достъпно и да направиш къща с него. Yeah, so it's really fun too. И много забавно. We go on to the next slide. Okay. And the last thing I want to say, just before Alan comes back, is that I studied feng shui for a while. And we were, the site that we put this house on was already prescribed because we put it on the site of an old building, an existing building. So we couldn't change the orientation. Значи те, понеже са строили къщата върху вече съществуваща се основа, не са могли да променят ориентацията на самата къща. But what we did do was, we made sure that the front door was in the northwest. Но са променили мястото на вратата към северо-запад според Фен Шуй. А това във Фен Шуй е сега вратата към рая. It's conducive for the male spirit. Значи то е за мъжкия дух. Stimulates the presence of the father. Това симулира присъствието на бащата. And the French windows, where most of the light comes in, is in the southwest. А пък френските прозорци са вече на юго-запад. Right, but which is earth. And that's a sector that's good for women. Това пък е добре за жените, защото това вече е символ на земята. There's a feeling of warmth and relaxation and receptivity to others. So I think it's a good place to be. Our straw house is a good place. С това разположение тези прозорци предават топлина и уют на къщата. So I'll hand it back to Alan now, because there's always something, there's always a problem. You know, things aren't always good. The big bad wolf comes back. Yeah, that's right. Yeah, so we'll just go through a little bit. Couple of slides. Maybe one more. Yeah. Yeah. Okay. So the big bad wolf is still around and still has kind of potential. And I think it's the bad wolf sort of manifests himself in various kinds of ways. One way is through fear. Значи великият черен вълк, големият черен вълк всъщност той символизира много неща, като най-вече страховете от разни неща, които може да се случат. And that's sometimes in ourselves of a fear of, well, can we do this thing? Can we actually make it happen? Can we build something on our own? Can we go against the kinds of, you know, traditional, conventional ways of doing it? Един от тия страхове е, наистина можем да нарушим конвенционалните начини на строене, с нещо ново и нещо съвсем непознато. So one of the other wolves is called convention and is saying, well, we've done things this way for 50 years, we always use concrete. Concrete is the only way to use it, and then it's kind of breaking that convention. И вече тези стари и вече изтекли обичаи, всъщност втория вълк са го кръстили старите обичаи, защото това да стоим къщи с бетон и стук, вече непознато на всички и това трябва да го нарушим всъщност. And another big bad wolf, rules and regulations, and I think that you touched on that in the work in Banyere and so on, that there's always some rules and regulations that are going to say you can't build this way or you can't build that way. And you know, in a way, there have to be people kind of pioneering. I think there have to be people trying out new ideas and trying out new ways of doing things. A number of rules and regulations in the UK in the last 10 years have changed dramatically in terms of straw bale housing, to the extent where social housing now is being built using straw bales. Значи третия вълк, който всъщност ни от който се страхуваме, са правилата и регулациите, защото много хора ще ви кажат, че така не може да се строи, както и държавата. Сигурно естествено, че има правила за тази работа. И всъщност в случая в Англия вече са направили, покарали се закони, които им позволяват да строят такива къщи. OK,
Okay, so somebody got to be pushing away at those kind of rules and regulations. И някой трябва лек-лек да ги измести тези устари правила. And other big bad rules are other people, you know. If I had a pound or if I had a lev for every person who said to us, you can't build with straw bale houses because they'll blow down, they'll set fire, they'll have mice in them, they'll have rats in them, I'd be a very rich man by now. И вече последния лъжбок е всъщност другите хора, които ще ви кажат какво ли не, всякакви небивлици, че може мишки да завъдите, че може да се запали къщата, че какво ли още не, каквото се сетите, и ако човекът получава по един лев за всяка такава дума, ще станете богати за благодаря. Another big bad wolf. Ah, okay. So what we figure is that maybe those three little pigs could have actually lived happily ever after in a straw bale studio. Значи се оказа, че още първата къща на тези трите прасенца можело да се окаже доста подходящ дом за тях. And we hope that whatever natural building you do or whatever you do with your lives, that you'll also live happily ever after. И ние се надяваме всъщност, че вие каквото и да правите и каквото и да строите, също ще може да заживеете щастливо за винаги. Това е. A question. She wants to know why didn't you use straw balls for the roof, actually? Well, Не е възможно да се използва за покрив това нещо, но е могло друго да се използва. Не може да се използва по никакъв начин на балите, но може да се използват слама наредена по такъв начин, че да прилича леко на... Да, на сноп някакъв. Но много са се измрули всъщност за строението и... Това отнема доста явно сила да се направи. This is a very interesting question. She wants to know if the walls are made from straw balls. How do you hang things on the wall and how is it stable? Значи жената казва, че трябва предварително да имате вече изготвен план, къде ще ви стоят полиците, шкафовете и какво ли още не и закачалките, за да мога да направите всъщност конструкция, която ще поддържа това нещо. Трябва предварително да знаете къде ще стоят нещата. Други въпроси, Как се реши проблема с изпада и какво покритие се използва за изпада? Как се реши? Човекът казва, че в бъдеще решат на това да направят соларни панели също за токо в къщата. А иначе, както видяхме на снимките, тока всъщност идва от основите. Там вече са прокарани отдавна още в строението кабелите. How does the foundation look like? What do you have above the foundation and what do you stand on in the house? The floor. Yes. Inside. Yes, inside. It's mud bricks, it's clear pitch. Clear pitch and you put some sand. Two brilliant robotki. built the floor with clear pitch. Значи, двете жени са всъщност направили с кирпич пода целия. Други въпроси? Човека пита как са закачили всъщност мазилката върху тези бали с слама от външната страна. Как се лепи тази мазилка върху самата? That's why it takes at least three coats. The first coat, you're working it into the straw to create a cube,
I don't know what the Bulgarian equivalent would be, a key, so that the second coat will then adhere, will then stick. Значи правят се три, всъщност на три пласта се правят за измазването, като първият го тикат навътре някакси, за да може да захване основата, а другите два вече се наслагват. How thick is it? Did you use a metal mesh or whatever? We didn't use metal mesh. No, we didn't. Because не се използва никакви метални решетки да се закрепи това нещо от стената. Americans do use metal mesh, and it's in their building code that they're required to do so. Американците го използват, се налага по закон. The person we learned from argues that the metal mesh, there's a danger of that acting as a cold bridge, that could pick up damp, the metal mesh, and that damp, once it's in the wall and once it's sealed in, could find its way into the bales. And the really crucial thing is that the bales must stay dry. Значи тук е много важно нещо е, че ако го бехме направили с метална решетка, щеше да се образува влага, защото тя привлича влага всъщност. А влагата е много проблем за тези бали всъщност с сено и ние това не го искаме да се случва. Трябва да бъде винаги суховата. But there's more than one way of doing these things and so on. Но има много начин да се направи, сигурно другите още не сме ги пробвали. Do you impregnate the bales somehow against rodents and that kind of bugs and whatever? No, because by the time we've put the lime on and we've sealed it with lime on the outside and we've sealed it with mud on the inside. Значи човека питаше дали е всъщност изолирано от боечки и отговорът беше, че обвесата ни всъщност като е с хоросан, то няма как да излезат, нито пък да влезат вътре. So there are no bales visible. There's no straw visible. Once никъде не се виждат тия бали с сено, така че няма как да се случи нещо. In fact, it doesn't look like a straw bale house at all, but it's very finished. So you do a thing. You leave what's called a truth window, and you leave one section of wall where the straw is visible to prove that it really is a straw bale house. Значи човекът трябва да остави някакво прозорче около прозореца на стената, доколкото разбрах, за да може да се докаже, че това нещо е от истински... да, от истинска слама, че е направено. Иначе няма да се разбере. Thank you very much. About the heating. Someone wants to know, how do you heat the house in winter? Една печка от тия стаите си го използват, почти съм сигурен. С дърва. Because it's so well insulated, then it keeps the heat. You know, you've got a wall that thick, incredibly tightly compressed, with no air being able to get through. И понеже всъщност стените са доста дебели и понеже много добре изолират, а и са натиснати, компресирани и се здраво едно за друго тези бали, няма как всъщност да изтине къщата. Жената пита дали там на снимката, където видяхме тези стискащите въжета за компресиране на стените, дали са били махнати след това. Махнати са. Имало е някакви, които са останали, които са били по-тънки обаче. Може да не сме ги видяли на снимките. Те придържат, предполагам, балите една за друга. Да, те са оставили тънки, а дебелите са махнати. Значи някакви тънки всъщност въжети, които държат палите една за друга, ги има, колкото да може да се нали плътна на друга. Още въпроси? Yes, I have a question. Колко години живот има тогава? You mentioned that you have left a small window inside of the house so you could show the straws to the people that you visited. But is that, I believe it's recommended to leave more so the walls will breathe, or you just left one? Човека пита всъщност дали има... Защо са оставили само едно прозорче към стените, където да се вижда сламата, и не е ли нужно да се оставят повече, за да може тази слама да диша по някакъв начин? Because we've used bar, we've used natural materials on the exterior, and not on the inside, that allows them to draw the breath. It's the material that they're using either side that enables them to breathe. Алън каза, че всъщност няма нужда да се слагат допълнителни прозорци, където диша стената от тях, защото реално материалите са съвсем натурални и стената напрекъснато диша през тях. Не е използвана някаква бетонна мазилка и съответно тя врата помага да диша стената. The window is just for showing off, really. А вече това прозорче, където се го оставя, то е само за да показват, че това наистина е направено само от слама. Добре, искам да благодаря на Айлин Ялън.